Става чека! Нека да чуем! Нека да чуем какво чака българската икономика и какво могат да направят българските работещи! Само за един ден! Само за един час! Искам да дам думата на един от нашите партньори, председателят на Асоциацията по фитнес и здраве. Пепи, заповядай! Здравейте на всички! Нашата асоциация се казва Здраве и фитнес. В нея влизат над 40 000 служещи. Влизат всичките малки, големи, микропредприятия, които взимат малки зали, по-големи зали, вериги и така нататък. И като кажем фитнес, това значи всичко, което осигурява физическа активност на всичките вас. Какво се случва при нас? Значи ние сме бизнес на постоянните разходи. Независимо дали има 5 или 500 човека в залата, климатичните инсталации работят, басейните работят, сауните работят и харчат ток. И в момента, когато разходите ни се увеличиха за тези постоянни разходи 3 пъти, повечето работиме на загуба. Но клиентите трябва да идват, трябва да получат това, което ние сме обещали при закупуването на абонаментите и ние губиме. И какво се получава? Значи взимат 3 пъти повече, значи 8 пъти се увеличава от производствената цена до продажна цена тока. Къде са тия 8%? Това е тази печалба, 800%. Искаме парите да се върнат обратно, още от август месец настояваме за компенсации и искаме да има някаква регулация по някакъв начин да спре тази агония. Вчера получих пореден сигнал, че един уважаван дълго време на пазара фитнес с басейн, с какви ли не допълнителни услуги, те е принуден да затваря врати. Защо? Защото токът му става невъзможно да се плаща. И друго нещо искам да ти кажа, че фитнесът е храм на здравето, не на заразата. Умръзнали само някои браншове да сме изкупната жертва на пандемията. Пандемия има, да, обаче всичките трябва да носим заедно бремето на тези санкции. Искаме, когато има мерки за затваряне или най-различни, да има съответните компенсационни мерки. Без тях не може. Благодаря ви за вниманието. Браво, Пепи! Да удържим и да пожелаем успех във всички искания и дано и този бранш да успее да работи нормално. Колеги, когато говорим за здраве, искам да напомня да спазваме физическа дистанция поради ситуацията с COVID и епидемичната ситуация в България.